Тя отказа в последния момент. Предполагам, че тя е станала жертва на собствената си публика. Когато интересът към нея беше в апогея си. Не дойде на премиерата на документалния филм, посветен на творчеството й. Защото когато играеш с огъня, може да се опариш. Тя не иска да си го причинява. Това е нейно човешко право. Емоцията оплашена ми се струва, че напълно е валидна тук. А публиката и журналистите имахме въпроси, които останаха без отговор. Малцина бяха чували за авторката на изложбата «Сърцевина» в Националната художествена галерия, но всички заговориха за нея в един глас. Тя е българската художничка Михаела Дановска, наречена Ода Жон от своя ментор и съпруг Йорки Мендорф, която по-настоящем живее във Франция. Ние се срещнахме като двама художника. Бяхме напълно сигурни и решени да не се предаваме. Възпитаничка на художествената академия в Дюселдорф, тя се омъжва за своя учител Имендорф. В разцвета на своята младост и в разцвета на неговата слава, като един от най-ярките представители на следвоенното изкуство в Германия. 34 години по-възрастен, той е известен с паролите и въпросите, които изписва върху картините си, с луксозния бар, който притежава, и оргиите за жени и наркотици. Умира след тежко заболяване, което води до мускулна атрофия на дихателните пътища. Ода Жон се грижи за него до края, но после напуска Германия заедно с дъщеря си и от години работи в Париж. В България успя да стане популярна заради приема, на който 100 души, подбрани лично от нея, се озоваха в балната зала на двореца пред две женски тела, изваяни от месо. Това, което се случи, стои повече в категорията на един ексцентричен, с нюанси на елитаризъм и някаква, може би, снобска аура, ексцентричен кетеринг. Примат беше покана за вечеря, наречена натюрморт. Но женските фигури от месо с нищо не напомнят ирисите на Ван Гог, един от най-известните примери за натюрморт в изобразителното изкуство. Перформансът мисля, че беше ироничен, не случайно. Тя самата не яде месо. Повечето от нейните гости не ядат именно месо, което именно се предлагаше. От мястото на събитието гостите на Ода Жон сами разпространиха във Фейсбук новината за телата, облечени с месо. Ако нямаше тези записи, които бяха изтекли, нямаше да има какво да коментираме. Тоест, това показва, че това събитие е периферно, че неговата значимост е привнесена допълнително. Някои ще го възприемат с насмешка, други ще го възприят, трети няма да го харесат. Ще бъдат погнусени, оплашени. Ние не обичаме да ни се напомня, че сме хищници. И така метафората на авторката за човешкото тяло като обект за консумация, замислена като провокация, попадна в водовъртеж от социални, политически и лични отношения. Дискусията почна да контролира ретроспективно Ода Жон в нейните отношения, лични, с нейния починал съпруг. Според директорката на Националната художествена галерия, на практика най-силно са били скандализирани гостите на Ода Жон от чужбина, които са вегетарианци като нея самата. За тях, може би, сблъсъка с това, което тя ни изготви, е подобен на сблъсъка на някои наши посетители на изложбата. Отвратително е. И аз мисля, че тя заложи на това. Поставени в тази ситуация и да, много от нас сме паднали в този капан. И разбира се, ние ядяхме и разбира се, обсъждахме как така ние ядем в тази форма и по този начин. И след това изпаднахме и в капана на публичността и си носим отговорност. Въпросът за отговорността беше поставен по време на парламентарния контрол пред министъра на културата, който защити Яра Бубнова, назначена на поста в началото на есента. Аз уточних да няма унизителни неща, ако има женски фигури и тази женска телесност, да няма такова, знаете ли, крем да
сваляш от гърдите. Предшественичката на Бубнова, Слава Иванова, също няколко пъти си е тръгвала и се е връщала на този пост. Очевидно беше, че се проведе една кампания срещу директорката на институцията. Абсолютно несъстоятелна по този повод. Битка за власт и авторитет в нашето кокетно арт-милитаристично пространство в край на краищата вероятно се установи като една много самотна фигура. Аз самата в момента съм притеснена и уплашена и при всяко следващо действие и мен това ме притеснява в някакси моето лично интелектуално и професионално съществуване, просто да не съм оплашена да предприемам нещо. Тялото и храната са два полюса, между които човека постоянно съществува и им се подчинява безропотно. В София Ода Жон припокри тези полюси, нарече ги перформанс, а той беше възприет зле. Това не е ли твърде сурово наистина за нашата българска действителност? Ами не. Това е реалността. Ефектът е огромен. Вече всички знаят и чуват какво е перформанс, че има такова животно, че то става за ядене, по някакъв път от салам, друг път от пържоли. Нека не забравяме, че използването на плът, на месо, сурово, не е нещо нетипично въобще в медийния свят. Леди Гага се появи с рокли от пържоли и предизвика същия ефект. А Пари, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines de cœur qui sourit, tout ça parce qu'il s'aime à Paris. Началото на 20 век Салвадор Дали, смятан за луд от съвременниците си, постави сурови стекове върху раменете на своята муза Галя Елуар и когато американски журналист го попита защо, той отговори напълно сериозно. Защото Галя е сурова. Марина Абрамович излага голото си тяло в изложбените зали по цял свят от 70-те години на миналия век до днес и често позволява на публиката да прави каквото си иска с нея. Нейният бивш партньор в живота и на сцената Улай дойде в София миналата година, за да остави отпечатък от кръвта си върху фотограма на собственото си тяло. Долепи тялото си до фотограмата и отбеляза това лай на място на сърцето си с кръв. Това беше перформанс, публиката не го очакваше, ние не бяхме казали, че има такъв, защото той искаше да бъде изненада, като един подарък за българската публика. Перформансът се използва и за политически цели. Преди 5 години, по време на протеста Dance with Me, артистичните прояви включваха и полуголо женско тяло. През 1990-та гражданите, подпалили партийния дом, украсиха с местни деликатеси пък вратовете си. В знак на протест срещу управлението на БКП те разграбиха недостъпните луксозни меса и просто ги изядоха. Никой не ги осъди. Те излизаха и се гордееха като с трофей, просто излизаха, както рибарите се снимат с две ръце и размахваха, нали, там и подкови, и тези смядовски, не знам какви бяха, едни дълги лукалки. Нали, малко така смешно да лишиш властта от авторитета и като и вземеш саламите. По силата на историческата ирония, през 2018-та яденето на деликатесни меса на същия площад, но в друга сграда, се превърна почти в прокурорски въпрос. Хората реагират без дори да се опитат да потърсят нещо чрез тези съвременни възможности, колко му е да напишеш Google, храна и еротика, например, да видиш, или храна и насилие да напишеш и да видиш, примерно, защо храната е била толкова често изобразявана от художниците през 18 век. Ние не поглъщаме само хранителни продукти, там меса или зеленчуци, или не знам какво, ние поглъщаме идеи, ние поглъщаме и хора, когато се влюбваме в тях, когато се идентифицираме с някой водач и така нататък. Това са също по механизма на поглъщане. Дори самото излагане на месо в Националната художествена галерия беше възприето като поругаване на институцията, съкровищница на старите български майстори. Едно псевдопатриотично, пуританско, консервативно мислене, което е доминирано от политическата класа в България,
което много лесно се подема и тиражира от медиите, най-вече жълтите медии. Те съществуват в една обща риторика, което е симптом, което е показател за едни много тревожни процеси. Не за първи път в залите на двореца са били излагани и произведения на съвременното българско изкуство, което обаче със сигурност говори на различен език от езика на романтизма, например. Преди 22 години Нетко Солаков използва огледалата в балната зала, за да раздели и да свърже световно признати имена и институции с платната на българските класици. Аз написах няколко стотин, бих казал, имена на различни художници, институции, музеи. На това тук някъде беше написано малко леко Демиан Хърст, което на пръв поглед ти не ги виждаш тези работи. След това обаче, като ги осъзнаеш, нали, че това го има и започваш да ги четеш и да ги разчиташ, същевременно обаче това, което ти се отразява като фон отзад, това е българското класическо изкуство, които се получават две неща, които са тотално несъвместими. Художникът, който работи от години в чужбина, не намира причина за скандал около случая Ода Жон. По стечение на обстоятелствата той не успява да присъства на откриването на изложбата, независимо, че е поканен и на приема с двете женски фигури, облечени в месо. Най-скандалното бяха реакциите, които все още текат. Те достигат, как да ви кажа, едно такова крещендо, някаква хистерия, която мога да се сравня само с покриването на частта на България в голямата работа на Давид Черни по време на представителството на Чехословакия, където не беше изобразил като това клекало туалетно, което народа пообясня. Солаков си припомни как след острите реакции Черни е взел решение да покрие клекалото с черен плат, но така само засилил ефекта на внушението за България като изостанала в цивилизационното си развитие страна. С което ти още повече наблягаш на това и показваш, че нямаш абсолютно никакво чувство за хумор на държавно ниво. Да, много смешно беше. Доцент Венелин Шурелов се занимава с перформанс още от студентските си години. И като творец, и като преподавател в Художествената академия той не е озадачен от негативните реакции по повод Ода Жон. Все още не е настъпило времето, в което ще узреем да коментираме едно явление в неговите качества, а не в неговото отрицание. Всяко едно проявление в света на изкуството е невинно. То не заслужава проявената към него жестокост и ожесточение. Според Шурелов, темата на художничката, женското тяло и неговата консумация не е скандална и дори не е поднесена като нещо ново, уникално и непознато. Ние сме обезпокоени всички колективно от обективизацията, комодификацията, бютификацията на женското тяло, което непрекъснато се апгрейдва технологично, биологично, генетично, за да постига своите манифести, стратегии и прочие. Една доста крехка и банална концепция. Специалистите обичат да напомнят, че всичко в съвременното изкуство е изкуство. Но в случая Ода Жон като че ли се почувства нужда от решение. Според мен нормалната, честната, адекватната позиция в тази ситуация беше автора да излезе и не толкова да влезе в какъвто и да е обяснителен режим, напротив, да влезе в един разговор, нищо повече. Разговорът не се състоя, защото след негативните реакции, за които е била информирана, Ода Жон отказа да се срещне със своята публика в София, която със сигурност се е увеличила многократно, тъкмо поради негативните реакции. В балната зала на двореца нейното отсъствие беше забележимо от всички страни на суровата културна действителност.